Здравейте всички, днес ще играем на Respawn Bliss мисиите. Първо ще започнем с първо ниво. И определено ще сме на първо. Ама толкова гледам, ни хвърли бомба и ние ме оцели. Хо-хо, това беше супер. Майко, с втория гун ще ма килнат. Мали, без малко. Добре. Сигурно в този епизод ще си купим някаква пуска, ама на тази игра, както виждате, нямаме никакъв хак. На тази игра нямаме никакъв хак, защото по принцип аз не теграх хакове на игри, но имам на много игри хакове почти. Така че просто в следващия епизод, в втория епизод на Respawn Bliss ще ви кажа половината ми хакове, на половината ми игри. И повечето от тях ще са на Shadow Fight и други. Очаквах се да не ма килнат ни един път, ама ето това стана сега. Ето ще го убием в гръб, ако може. Ако ме видите, те пана. Килнаха ма с първия пистолет, така че ще се засрама. Доста. И сега? И сега ще се опитаме да имат повече хора. Иначе до 26 секунди, а кога минаха тя ще умра. Бомбата, да, той хвали някаква бомба. Не, той ме убия с втория пистолет на убийца. Така че този клип ще изиграем няколко нива. Сигурно този клип ще продължи още 3 минути. Докато не свършим и второто ниво, ще го играем. И това ми е първия заснет клип на живо. И както гледате, сме на първо място с 3 бият. Към 12-13 кила бях направили и повечето точки са най-много. Са към 1500 някъде. Очакваме се и брат ми като му купат телефон Samsung, защото той става само на Samsung. Като му купат телефон и той ще снима клипове с мене. Така че се подгответе след няколко дена. Не един ден, а години, месеци да минат. Колкото да минат. Добре, сега ще свършим с този епизод на тази игра и ще пуснем да играем на Clash of Clans. И тук като гледам на колко сме Том Хал 6, а брат ми Том Хал 7, който се прави за Том Хал 8. Ще го заснемем пак на новия му телефон. Той докато това ще е станал към 10-11 Том Хал ми е сигурно. Докато това ще съм 9 или 10 Том Хал.
Или той ще бъде тотално развит. Сигурно. И този клип ще е дали ще поискате да джойните в клана ни. Как се казва клана? България Унитед. Като джойните имаме един, който се прави за Том Хаус 9. Това ще бъде много. Симеон сега ще ви го покажем кой се прави за Том Хаус 9 Симеон Велики. Който още малко и ще има стрелкинята. И сега ще ви го покажем. Его брат ми. Да ви го покажем сега. Его прави за Том Хаус 8. Има кинг на втори левел. И гигантите, както виждате, са му на четвърти, ангелите на втори, арчерите на четвърти. И сега ще ви покажа и Симеон и ще атакнем някъде. Кой да атакнем? Чакай. И ето една атака на брат ми, който е атакнал доста силен. Ето него са атакнали. Те ли са атакнали? Да. И не са го убили с 9 дракона. Даже 10. И с... Като гледам, не трябваше да го пускам, защото са го чупили с 3 звезди. Това ще бъде излагация. Да, все пак с дракона ми вика, ама какво да го правиш? Трябва ти повече машина да си Том Хаус 10, за да убиеш толкова 8 дракона. И ето както виждате, той е умрял. Загинаме. И ето го неговия кинг. Как си върде го? Неговия кинг на другия. Как си мърде? Чакай сега да намерим Симеон. Да ви го покажем. Да ви покажем Симеон. Колко е силен. Стасито, Ники. Стасито, къде е Симеон, бе? Те го... Ти пада с предмети. Не сте го пуснали, ама. И този клип ще завърши след доста време, като гледам още 3 минути. Абе. Добре. Тая. И сега ще видите той как е атакнал и е печелил 23 звезди. Както виждате, той е бил също Том Хаус 7, но брат ми се прави за Том Хаус 8, така че е по-силен. Както виждате, първо пуска арчерите да провери касъла дали мой пълен. Втория път, когато не мой пълен, пуска направо гигантите и ги трепе. Ама го е убил с 2 звезди. Виждате? Защото мортарите и тия чертаворите са много гадни да ги зачупат. И да гледам този лошо има дефенса, има геймбокс, който дава 25 кристала. И ето как я атакува. Първо е чупил Gold Storage и убира Дарка, целият му Дарк, който сега е 600 и няколко. То свърши времето, без малко да му строши Дарк Storage. И аз докато това се апгрейдвам мортара. И набързо ще атакне, защото на... Да, бе! Тя не са добре. Том Хаус 7, аз съм едва... Аз... Не, той я атаквам. Добре, някой ми е дал нещо. Които са, като гледам, много малко гиганти, то слаби. Много слаби гиганти са ни дали. На първи или втори левел са ни дали гиганти. И ще фелна шефата. Газата ще фелна. Понеже го ограба. Той има 1000 пари човек.
Мали, сериозно ще... Не, няма да фейлна. Ето виж, тук ги занимавам тия да стреля. Но вие базикате ги с мен, Да има автора да постреля малко на арчерите, докато това. Гигантите изгубят време да чупат малко, да? И половината ми гиганти изритнаха в небето с спринт-трапа. И сега като свършим ще завърши този клип за днес. Утре пак може да снимаме един. Ще го почим в 5-6 часа. Но ще ви чакам 5-6 часа да го снимаме. Другия епизод ще бъде съставен да играем. Другия епизод ще бъде направен да играем Майнкрафт на таблет. И като го дефенсвам, това ще бъде края на клипа. Да го щупим аз като дефенснем. Това ще бъде края на клипа. Както виждате, две арчерки едва чупат мена на третия или на втория. На кой да? На трети. На трети левел две арчерки чупат. А тук гигантите чупат и арчерки няколко. Не знам дали ще успеем с 3 звезди, защото мисля, че времето ще свърши или... Няма да успеем с 3. Вижте българите къде са. На това той горе. Но се надявам да го минем с 3 звезди. И това ще бъде сериозно това. Първото ми снимане на това. На колко и на... И на респална блес. И няма да го щупи с това. Знам бе. Надявам се да го щупа. Тук 3 арчерки и тук сега 100 арчерки. Да бяха тръгнали арчерите. Да бе, чупете му поне единия булдър. 3-3. Епик. Епик мод. Добре. Бати печалбата нямаше. И сега само ще реквестнем. Като брат ми даде нещо и това ще бъде край на клипа. Я да видим какво ще ми даде. Хилър на втори. И един арчер. И това ще бъде всичко от този клип. Надявам се той да ви хареса. Лайкайте, коментирайте, споделете в моя канал. И смотрите за канала ми. И чао!